през какво преминаваме и какво ни предстои от тук нататък. Здравейте, приятели на школа Ланил. Нека да попитаме Таро какво е важно да знаем. През какъв период, етап сме на нашето развитие в нашия живот. Какви са нужните настройки и насоки, които са важни точно в този момент. Всички тези насоки, всички тези послания и всичко, което идва точно в този момент, то ще ни даде насоката и настроенията и така ще потвърди нещата, които вече знаем. Тук може да кажете вашето име, за да достигне гласът ви до енергията на таро картите и да получите по-ясна настройка и по-ясно напътствие. През какво преминаваме и какво ни предстои от тук нататък. Така, нека да видим коя е тази карта, която пада постоянна, какво иска да ни каже. Петица Пентакли. Тук има доста отчаяни от живота, от събитията, които се случват. Общата енергия като цяло не е толкова добра и това, което виждам тук и това, което енергията на Таро казва, доста от вас са доста отчаяни, доста притеснени, така материално незадоволени, не се чувстват в тялото си, не се чувстват в кожата си, не се чувстват видени, не се чувстват оценени. Каквото и да направят, нямат така положителният резултат. Все има нещо, което ви кара да се чувствате недооценени, неразбрани. Всичко това леко ви е притеснило и всичко това до някаква степен така ви води не натам в посока, която е необходимо да ходим и да се движим. Тук е много важно да проанализирате откъде идва това чувство, кои са онези състояния, които ви карат да се чувствате така, защо има привличане на такава негативност и на такава ниска вибрация, кои са онези хора, които са около вас, какви са събитията, които сте преживели през последните дни, седмици, месеци. Общо енергийното състояние не виждам, не чувам, не са ме разбрали, не са ме оценили, не дават това, което аз давам. Може би тук имате нужда от повече внимание, може би от повече любов, може би от по-голямо оценяване за вашите нужди. Каквото и да означава това, просто погледнете навътре в себе си и вижте какво е това чувство, което точно в този момент така ви говори и ви казва, това е ситуацията, това е човека, това е начина, това са нещата, просто ги погледни. Така, това беше като един лек анонс за общото състояние. Нека да видим първо кои сте вие. Кои сте вие? Кои сте вие, които гледате в момента? Кои сте вие? Борещи се личности, които на всяка цена искате да успеете и да придобиете нещо ново. Това, което видяхме преди малко, петица Пентакли, се свързва точно с кралица на жезлите, разбитото сърце и асо жезли, което означава, че тук някак си правите неща, действия, събития, постъпки, изказвания с различни хора, случки, състояния, при всеки ще бъде различно, но някак си не виждате тази страст, не усещате тази удовлетвореност, не усещате това, което така ви докосва толкова дълбоко, за да може да се почувствате удовлетворени. А въпреки, че сте кралица на жезлите, въпреки, че използвате магичните, тайните знания, енергии, допитвате се до по-висши инстанции, гледате различни видеа, имате различни дарби и таланти. Така искате да се придвижите в посока, която наистина да бъде окултна, езотерична, да бъде нова посока за вас. В същото време се чувствате като разбити на парченца. В същото време обаче искате и да излезете от тази ситуация и да предприемете нещо ново. Тук енергията, която се усеща е: давам толкова много, а не виждам насреща нищо. Давам толкова много емоция, страст, любов, взаимоотношения, знания, инициации, каквото и да е още, но някак си се чувствам
не на мястото си. Сякаш се чувствам разочарована. Сякаш се чувствам, може би, в позицията, не знам защо се случва така, но не съм удовлетворена. Тук има доста голямо отчаиване, доста голямо притеснение, доста голямо разочарование. Въпреки всичко не сте се отказали, искате нещо ново, искате да замените тази ситуация, искате да замените това, което в момента ви е разочаровало и по всякакъв начин този прочит ще ви даде насока, накъде да насочите вниманието, какво по принцип да направите и как да действате и кои са важните насоки и събития, които така ще следват вашият поток. Видяхме кои сте. Нека да видим през какво толкова разочароващо преминавате. През какъв етап преминавате в момента. Какъв е вашият етап в момента? През какво преминавате? Да. Двойка на мечовете. Имате доста големи колебливи страхове, мисли, които ви стопират. Имате някаква емоция, имате някакви мисли. С какво са свързани тези мисли? Постоянно си задавате въпроси. С какво е свързано? Липса на стабилност. В момента не се чувствате стабилни. Може би финансово, може би материално, може би духовно, астрално. При всеки ще бъде различно. Но в момента търсите варианти, отговори, задавате въпроси, гледате видеа, четете книги, ходите по семинари, следвате различни хора, ментори и така нататък. Но общо минавате през някакви много така травматични събития, които така доста сериозно ви показват вашата нестабилност. Нестабилност от гледна точка на това как ще приемете всичко. Може би бих казала, че едно 60% от всички мисли, които са навибрирани във вашето съзнание, те са плод на стари преживявания и абсолютно по никакъв начин не резонират в сегашната ситуация, но те вибрират и са там, тъй като те са допуснати от вас. Има някакъв страх, който блокира енергията ви. Задавате въпроси, някак си не искате да получите отговорите. Търсите светлината, но стоите в тъмното и всичко това ви казва: нямам нужната подготовка, нямам нужната стабилност, нямам нужните знания, нямам нужният там, примерно, баланс или каквото и да е било. Чувствате се доста нестабилни, имате доста въпроси, които просто чакат само да бъдат зададени и да получите отговорите, но това ще стане, когато сте в медитация, когато сте спокойни, когато да сочите вашите мисли навътре към себе си. И тук този страх, който толкова много ви блокира, той е илюзорен. Този страх просто е до някаква степен добре да го има, но той е взимал доста голяма част от вашите мисли, от вашето съзнание. Мислите за нещо старо, мислите за някакви стари придобивки, стари неща, старо, както преди се правили различни неща. И сега в момента искате да направите новите неща по старият начин, но някак си не се получават. И ето по този начин абсолютно в момента така самата енергия ви е блокирана. През какво преминавате още? Доста сте разочаровани. Доста сте разочаровани, доста сте нагнетени, доста сте така притеснени, денем, нощем, мислите за нещо, мислите за някакви неща, които не ви дават мира. За какво толкова мислите? За пари. За пари, за стабилност, за изграждане, за направата на нещо, което искате да направите. Имате чувството, че финансово не сте стабилни. Ето това е цялата енергия. Тук може би е необходимо да се огледате, ако имате примерно проблеми с парите. Огледайте се на първо място, първата индикация, трета чакра, има ли контрол, има ли там блокаж. Трети център е свързан с парите, изобилието, с създаването на проектите. Това е мъжка енергия. Това е енергия, която по принцип е свързана с бащата. Парите са поток, който идва от мъжкият род и огледайте си имате ли нещо, което не е в синхрон с взаимоотношенията ви с вашият баща или с човек, който е по мъжка линия, но не мъжова, а това е от вашият род.
Или има нещо, което все още плащате като цена, за да може да се уравни, да може да се уеднакви. Кое е онова, което не ви дава мира, не ви дава възможност да стартирате нов проект, да стартирате ново начало, да стартирате нови дейности, за да ви носят приходи, да ви носят така стабилност. Имате усещането, че абсолютно нищо не ви се случва в момента и имате усещането, че абсолютно нищо няма как да се получи по начин, по който вие желаете. Така. Видяхме през какво преминавате. Етап, през който е доста така травматичен, мисловен. Тук ми се иска да попитаме Таро, какви блокажи имате точно в този момент. Блокажите, които ви стопират и сте на това ниво. Блокажите, които в момента ви стопират. Първият блокаж. Хубаво е да проанализирате вашите мисли. Защо толкова често се връщате в стари модели? Има нещо, което е закотвено, нещо, което не искате да пуснете. Понякога сте доста агресивни, доста гневни. Имат неща, които не искате да приемете. Мисловният модел, мислите реализират и правят вашата действителност реална. И тук е много важно вие да сложите филтър, хигиена на мислите и на нещата, които се случват. Всички събития, които привличате в момента, те се случват на база мисловен модел, мисли, които използвате и вибрацията, която използвате. Извинете. Това ви кара да се чувствате доста гневни, така доста настойчиво, агресивно в някакво състояние, което по някакъв начин не ви дава възможност така да видите цялата същност, цялата енергия. Мислите, там обърнете внимание. Така, блокаж. Нещо сте взимали, което е в повече и в момента е необходимо да дадете. Тук най-вероятно е необходим енергообмен. Има нужда да направите нещо, което да бъде баланса. Тоест, повече обучения, повече практики, повече давания, повече неща, които са свързани с вашата дейност, която искате да, ако примерно тя е платена, направете нещо благотворително. Ако тя примерно е свързана с някакво обучение, вземете още някакво обучение, за да добавите. Ако е необходимо, дарете под дърво, да речем, някаква храна. Или примерно нещо, което така да дадете на беден човек, да помогнете на някой човек, който има нужда. Да се постарайте, да речем, примерно днес да накарате 5 човека да се усмихнат. Тоест, всяко едно ваше действие е необходимо да се балансира по някакъв начин и да се уеднакви енергията. Има нещо, което е в повече при вас и затова не се получават. Няма го баланса. Огледайте къде и какво по принцип се случва при вас и какво не е точно в синхрон. Какво нещо не пускате или пък по-скоро сте взимали или какво е това, което не можете да приемете точно в този момент. И кое е онова, което вие виждате, че не е окей за вас, но в същото време не искате и да го пуснете. Имате някакъв страх да го пуснете. Някакви ограничения, някакви мисли, нещо някой ви е казал, нещо някой ви е нарекал. Може да сте правили различни действия или дейности да сте извършвали в предишен етап и ако не сте успявали или пък примерно сте се проваляли, в момента, ако искате да стартирате нещо ново, вие самите се саботирате, защото може би не искате да чувате пак онзи глас, който видяли, казах ли те, че няма да успееш, видяли, че няма да се справиш, казах ли да не се занимаваш с тези глупости. Най-вероятно това ви е познато. И тук намерете вашият баланс, за да изравните енергията. Какъв друг блокаж има в момента за това да се чувствате в това състояние?
Има някаква гневност, някаква агресия, много бързате, има някакво прибързване, което искате да направите. Ако искате, примерно, да стартирате нещо, но все още не е озряла идеята, изчакайте, работете върху търпението, върху приемането, върху търпението. Не бързайте толкова, всичко се случва тогава, когато е готово. Всички неща ще дойдат тогава, когато е необходимо да ги получите. Много бързате, много има някакъв гняв, някаква агресия, нещо, което искам на всяка цена. Искам на всяка цена. Когато много искаме нещо, а не сме готови за него, ние самите блокираме енергията. Търпение, малко по-спокойно, вижте кое е онова, което е необходимо да го отработите и работете бавно и спокойно и приемайте. Тук има много хора, които не могат да приемат. Имат проблем с приемането на ситуациите, които са в момента. Не искате да се примирите с факта, че нещо се е случило в момента, което така доста ви е разочаровало. И в този момент просто на всяка цена искате абсолютно всичко да бъде на много високо ниво, но може би е необходимо и време. Така, кой е следващият блокаж? Много сте емоционални. Очаквате нещо да ви се даде отвънка, някаква емоция, някакви чувства. Работете върху вашата сърдечна чакра и върху това давам и получавам. Любов, а количеството е безкрайно. Напишете си афирмация, ако е необходимо. Направете нещо, което да зарадвате вас самите. Очаквате някаква любов от някъде. Очаквате някакъв човек да ви примерно заведе някъде, да ви каже колко сте красиви, колко сте умни, колко сте старателни и така нататък. Обаче в повечето случаи сте оставали разочаровани и тук. Направете нещо по този въпрос, за да увеличите любовта към себе си. Имате някакви очаквания към някакъв човек. Това също блокира ето този поток. Тук работете върху вашата енергия за получаване на любов. Ако имате проблеми с очакванията, погледнете отношенията ви с вашата майка. Майката е свързана с любовта, центъра на хата и очакванията. Ако вие сте очаквали нещо, похвала или примерно вашата майка да ви каже аз се гордея с теб или пък аз вярвам в теб, знам, че каквото и да направиш ти ще се справиш, но не сте го чували, вие имате някакви очаквания към нея. Всичко онова, което очаквате от вашата майка, то се проектира и в сегашният ви живот. Затова, ако ви е трудно да разберете от какво толкова, примерно, така се притеснявате, огледайте какво сте искали да чуете от вашата майка и всичко ще си дойде на мястото. Приемете ситуацията. Така, следващ блокаж. Проблеми в семейството или нехармонични взаимоотношения с близките. Има нещо, което ви стопира. Имате усещане, че хората около вас не ви разбират, не ви подкрепят, искате тяхната помощ, подкрепа, но не я получавате. Това допълнително ви травмира. Тук може също така да не получавате любов, щастие, емоция от вашият партньор или от вашите деца. Или може да имате нещо, което е свързано с взаимоотношенията с вашите деца. Каквото и да е то, просто в момента е необходимо да огледате взаимоотношенията си в семейството, в вашето семейство, ако сте семейни. Ако не е даже бих казала, че по-скоро майка, баща, деца, всичко, което касае вас и идва от вас. Вашето семейство, вашето обкръжение, вашият род. Това са блокажите и за това се чувствате така и за това не може да предприемете крачка напред, защото има нещо, което все още не е отработено. И всичко това е някаква емоционалност, която е като емоционални травми. Стари, неприемащи, неотработени и те ви блокират в момента и те ви притискат, тъй като събитията валят едно след друго. Какво ви предстои от тук нататък? След като чухте всичко това, какво ви предстои от тук нататък? Товара, който носите, ще разберете откъде идва. Обикновено всички емоционални драми, травми и всичко, което по принцип не ни е окей на нас като жени, ние го влачим от нашите майки. Така че огледайте това, имате товар, който е необходимо да пуснете. Този товар ни ви дава възможност да погледнете напред, да видите, че напред има слънце, има светлина, има хора, които ще ви помогнат. Има неща, които са важни и са интересни, за да ги видите. Смъкване на товара, снемане на енергията, която не е ваша. Затваряте, това е цикъл, в който затваряте някакъв порочен кръг, в който доста дълго сте били.
В момента отработете всичко, което е в семейството и тези блокажи. Разгледайте ги по-отделно, вижте за какво става въпрос, при кого как ще резонира. Това е цикъл и етап, който е завършващ, т.е. след като разберете, след като пуснете, след като приемете, след като промените мисловният си модел, тук отваряте един нов канал, нов кръг, нов етап, през който вече вие ще може да бъдете ето тук, кралица на жезлите с новото начало, бизнес начало, новите взаимоотношения, каквото и да следвате. Но тук е необходимо леко да се свърши определена работа. Какво да очаквате? Още очакват ви пътувания, които ще бъдат свързани с емоции, с чувства, с пускане, с приемане. Ще разберете как и по какъв начин е важно да обичате себе си. Ще разберете как и по какъв начин да давате любов на себе си, на околните, на работата, която е. Тук намерете време за ваша почивка, за ваша екскурзия, за нещо, което е лично само за вас. Или ако, примерно, имате възможност с някой близък член от семейството, направете еднодневна, двудневна, колкото можете, ако няколко часа също така ще бъдат достатъчни. Има някаква емоция. Даже бих казала, че тук съветът е да бъдете с някой от семейството и може би така през някакво пътуване ще пуснете ще има някакъв разговор и ще пуснете някаква емоция, ще пуснете някаква така доста дълго така таена тайна, може би през разговор, може би през приемане. Заявявайте се. Тук е много важно да говорите с вашите близки или с хората, които са по-старши от вас, т.е. вашата майка, вашият баща или с там примерно архетипи, които по принцип са ви важни. Така че тук ви предстои пътуване, което допълнително ще отключи нещо, което е необходимо да пуснете. Ще имате възможността, щастието, любовта и силното така творческо начало. Карта Слънце е мъжка карта, мъжка енергия. Тук става въпрос за его, за пари, за изобилност, за креативност, за нови финансови проекти. Ако сте в типично мъжка енергия и искате да стартирате бизнес, не ви харесва, не търсите в момента взаимоотношения с партньор или партньорка, тук, но сте пък жена, партньор, тук в момента е важно да контролирате егото, т.е. не толкова да го контролирате, а по-скоро да давате повече любов на себе си и всичко ще се нареди с новите начинания, които искате да имате. Ще имате пълен успех. Просто вие вървите към успеха. Но за да достигнете до този успех е необходимо тук лека трансформация, която е много важна да бъде направена по начин, по който вече вие виждате. Така че вас ви очакват много хубави неща, успехи в областта, която искате да развивате. Ще имате финанси, ще имате пари, ще пуснете някакви стари ограничения, ще подобрите взаимоотношенията, пускане на някаква енергия или товар енергиен, който доста дълги години така сте се страхували да го пуснете. Това ще бъде пътят за едно ново начало, което ще ви даде увереност и стабилност, креативност. Ще се чувствате като победители. Тук е много важно наистина това, което се казва, просто да го разгледате детайлно, за да може наистина да вземете и да се влеете в тази енергия и наистина да получите това, което е важно. И още една карта искам така като финална да изтеглям за всички, които гледате в момента. Всичко това се решава горе от Висшият съд. В момента тези ситуации, които са толкова проблемни, толкова разочароващи, тези ситуации се разглеждат на много високо ниво, т.е. тези проблеми са дадени горе в Висшият съд, горе в йерархията на Небесното царство. И тук има много ангели, архангели, пазители, сили, енергии, сили, които действат така и помагат през енергията на самия Творец под различна форма. Всичко това ще ви се дава като събития, като начини как да действате. Тези ситуации, в които сте били, са били за изучаване, за научаване на нещо ново, за подобряване на вашият статус. Вие доста отдавна сте дали тази енергия, тази информация нагоре. И всичко, което правите в момента е като тип изпитание. Проверяват ви доколко, примерно, искате, как го искате, защо толкова много искате, пък не правите нищо. И тук в момента се казва, направете нужните неща, които се казаха тук. Нещата се гледат на високо ниво, т.е. решават се горе.
те вече са горе, всички ваши молби са чути. И в момента това, което е най-правилно, най-важно и най-точно за вас, то ще ви бъде дадено и то ще ви бъде показано по най-добрият начин. Пожелавам ви успех на всички, бъдете мъдри, осъзнати и вярвайте, че нещата, които се дават, казват, те не са случайни. Те се дават, за да може да уловите енергията, която буквално тя се е вътре във вас, но в момента просто е необходимо така да погледнете призмата, да чуете всички тези неща през гласа и енергията на някой друг, т.е. именно това гадание. Пожелавам ви успех, бъдете здрави и до скоро!